Добре дошли в играта "Извлечи максимума от днешния ден", създадена, за да помогне на участниците да развият самосъзнание и да разберат как действията им днес оформят техните бъдещи цели. Започнете като подредите участниците в малки групи от 3 до 4 души. Осигурете на всяка група малки листове хартия, писалки и маркери. След като групите са готови, инструктирайте ги да създадат заедно измислен герой. Насърчете ги да дадат на героя име, възраст, хобита и любими предмети и да опишат семейството на героя. След като всяка група завърши своя герой, задайте им два ключови въпроса. Какво иска вашият герой да направи утре и какво иска да постигне след 3 години? Уверете се, че ще напишат 4 до 5 отговора за всеки въпрос на отделни листа хартия. След това, насочете групите да идентифицират връзки между отговорите си. Помолете ги да търсят теми или модели. Те могат визуално да групират свързаните отговори и да създадат връзки между тях на плакат или диаграма. Щом утвърдят връзките, поканете всяка група да представи героя си и да обясни връзката между краткосрочните и дългосрочните си цели. След презентациите улеснете груповото размишление, като използвате насочващи въпроси. Има ли връзка между действията, предприети днес, и това, което искат да бъдат в бъдеще? Имат ли мечта или проект за бъдещето и какви стъпки могат да направят днес, за да се приближат към него? Заключете, като напомните на участниците за силата на ежедневното действие. Дори малките стъпки могат да имат голямо значение за формирането на живота, който желаят. Тази дейност е замислена да ги накара да се чувстват мотивирани и овластени да извлекат максимума от всеки ден.